Вчера излизах с Боби, запознаме с нови сноби. В лоби бара обсъждаха всеки своето хоби. Един обичал да трови животни, друг да ги стреля с пушка, трети да се гаври с тях, четвърти да ги гушка. Чакаха някакъв чичо, че да бил почнал купона, някакъв коко ли какъв беше, явно парти персона. Говориха си нещо, че май няма 2 грама. Сигурно шега тяхна си от не знам каква драма. Може да е някой гощав с тяло като моето. Штракаха инстаграма или там какво е то. После пихме шампанско със странно френско име. Признавам си, четвъртата чаша съвсем скупиме. Един отиде уж за коко, но се върна сам. Посочи кенефа и тръгна като сърна там. С усмивка и изпъчен, още двама го последваха. Излязал бях за малко, но минутите напредваха. Отидох да пикая, че накрая от шампанското. За малко да пръдна и да покажа в мен балканското. За щастие държах се, после спрях се пред козета. Една мъжка кабинка имаше и бе заета. Но чакай, къде са другите, нали дойдоха трима. Има нещо подозрително в цялата картина. Изведнъж гръм ме удари, попаднал съм сред педали. Ама има доста путки с тях, бе братче, едва ли. Пък и Боби ги познава, остава да не ми каже. Той самия като види гей, че иска да го смаже. Излязоха от кенефа с насълзени очи. Правили са си дълбоки свирки, бе той им личи. Само не знам защо посвършаха, но щом ме видяха, се спряха и някак си лукаво се засмяха. С плаха усмивка аз им отвърнах, но бях оплашен. Няма по-страшен кошмар от този да бъдеш опрашен. Сърцето ми се сви като единия ми каза, че съм бил добре дошъл и аз в кабинката да вляза. Викам, не момчета, дойдох само да кажа чао. Обаче той не настояваше, бе, ама че педал, но не бих се предал. И с явен гневен жест им казах, че няма да участвам в този гейски фест. Изтичах бързо при Боби, а той се засмя широко. Вика, я като гледам си се запознал с чичо Коко. Викам, къв Коко е лох, ма най-ставай да си вървим. Тези твои аверчета са към нетато един. И след кратко разяснение за смъркането по трима, аз разбрах, че чичо Коко викали на кокаина. Ама че работа.